Поглеждаме сега към друга тема, за която ви разказахме във вчерашния ден. Разследване на BTV на Стоян Георгиев. Бум на хората, които не вярват на традиционната медицина и се лекуват с белина. Това ви разказахме във вчерашния ден. Здравните власти предупреждават, че тези практики могат да доведат до тежки последствия за здравето ни. Нека да си припомним част от разследването. Аз съм уникална, божествена, гениална, великолепна, Божия искра. На подобни срещи, чието участници изграждат връзка като братство, се приобщават все повече вярващи, че има едно универсално лекарство за почти всички болести. Хлорният диоксид на практика е дезинфектант, доста сходен с белината, чрез специални протоколи, които се разпространяват между просветените в затворени групи, се прилага за лечение на всичко, от рак до кожни заболявания. MMS е Mineral Miracle Solution. Последователите на MMS по правило са против ваксините, не вярват на медицината. По-скоро вярват, че тя е част от световната фармацевтична мафия, която иска да им навреди. Използват хлорният диоксид и срещу COVID-19. Хлорният диоксид е напълно легално вещество. Използва се като дезинфектант и може да се купи от всеки. За да нямат проблем с властите, продавачите не го рекламират като лекарство, но опътват потребителите към групите в социалните мрежи. Прочетете протоколите на Калкер, търсете. Вече сме в една от групите на българите, които вярват в чудото на хлорния диоксид. Тук са публикувани така наречените протоколи за лечение на десетки заболявания. Търсим контакт с администратора. Той отказва да даде интервю със следните мотиви. Казах ти, хлорен диоксид прецаква тотално фармамафията в световен мащаб. В тази група има над 6000 члена. Лечението се осъществява с подобна комуникация. Вече 20 дена пия CDS. От 2 дни ме боли главата. Има ли нещо, което съм сгрешила? Последните 2 дни има какво ли не. Пълнолуние, слънчеви изригвания с голям интензитет, земни трусове. Не отдавайте всеки дискомфорт на приема на хлорния диоксид. Прием на такъв тип продукти, които претендират да бъдат лекарства, могат да имат тежки до фатални последствия за човешкия организъм. От Агенцията по лекарствата заявиха, че ще сезират всички компетентни институции по случая. Защо хиляди българи стигат до там да пренебрегват тотално съветите на медицината и традиционната наука и пият подобни опасни препарати? Коментираме следващите минути. Продължаваме с разговора в студиото. Професор Георги Момаков, председател на Българското научно дружество по фармация, е при нас. Важните отговори очакваме от вас, но също така и професор Маргарита Бакрачева, доктор по психология, защото пък е важно да проследим психологията на един такъв избор, който може да бъде опасен. Добро утро и на дама ви. Добро утро. Да започнем с шишенцето, което всъщност си поръча Стоян, правяки това разследване. Тук сега, което четем на етикета, пише: дезинфектанти за материали и малки уреди за лична употреба съдържа хлорен диоксид. Професор Момаков, моля ви обяснете така на достъпен език за нашите зрители. Какво е химичното съдържание на ето този продукт? Сега първо, какво е химичното съдържание на този продукт, никой не знае. Нали, първо, това е важно да знаем. Етикета не е ли достатъчно ориентира се? Вие как мислите? Дали е достатъчен етикет? Имаш един грузински филм, в който от една бъчва сипваха едни вина и човека иска ръкацители или лепат ръкацители. Аз лично не знам какво има в това шише, никой не знае. Но ако приемем, че хлорен диоксид, аз вчера така проследих с интерес вашия репортаж, разгледах и коментарите и затова трябва да сме много осторожни с точността на химическата номенклатура, защото усещам, че много академици има химици. Знаете, че Елена Челшеско беше професор по химия. Хлорният диоксид не е идентичен с белината, която използваме вкъщи химически, но крайният резултат е един и същ. Белината съдържа разтвори на натриев хипохлорид, хлорният диоксид е хлорен диоксид. Хлорният диоксид е съединение на хлора в четвърта степен на окисление, което във воден разтвор, включително в нашето тяло, което съдържа 60% вода, диспропорционира. На химически език означава, че едновременно се окислява и редуцира и дава смес от хлорид и хлорат.
плюс трета, плюс пета степен на окисление, същите вещества се получават и когато използваме белина в водния разтвор. За почистване идеален на повърхност и то си го и пише. Да, и за хлориране, обаче, и за хлориране на вода. Когато обаче го поглъщаме. Значи вода се хлорира или с хипохлорид, или с хлорен диоксид, но разбира се, там концентрациите са много ниски. И както никой не пие водата от басейна, защото се притеснява от ефектите дори върху кожата, но и пак в басейна концентрациите са ниски. Не са сравними с това. Това нещо, затова е дезинфектант, както пише съвсем екзактно за почистване на повърхности и малки уреди, защото концентрациите, които изисква, за да убива патогени, са несъвместими с човешкото тяло. Професор Момаков, приемайки този разтвор през устата, например, това означава ли, че приемаме на практика белина? Ако има такова сходство. Във воден разтвор, дали ще отново казвам, когато човек пие хлорирана вода, в тялото му хлорно съдържащите съединения попадат по формата на хлорид и хлорат. Плюс трета, плюс пета степен на окисление. Дали е направена водата, дали е хлорирана с хлорен диоксид или с хипохлорид, това са химическите видове, които попадат в нашето тяло. Крайният резултат е сходен. Не казахте увреждане на кожата, какво друго? Какво значи белина? Значи ние наричаме белина един разтвор, който използваме вкъщи с такива цели. За почистване. Когато един производител прави хартия, за да не бъде хартията мърлива, на цвята да бъде такава, той използва хлорен диоксид, за да избели. Тоест хлорният диоксид е един индустриален избелващ агент. Ефектите върху нашето здраве обаче какви са? Ами ние трябва да ги екстраполираме от животински експерименти, където се правят изследвания с концентрации, вариращи от нивата, на които бихме били експозирани, когато пиеме хлорирана вода, до много високи концентрации. Ефектите от това са някъде по средата. Никой до сега не е използвал през устата подобни съединения при човека в такива дози. Така че последователите на тази религия ще разберат какви са здравните ефекти. Вижте обаче какви са техните вярвания. Сега ще показваме коментари и реални реакции на хора, които го употребяват, вярвайки, че той им помага здравословно. Вече 20 дена, цитирам така, както е написано, пият CDS за начинаещи сутрин, един час след закуска, след обяд и вечер. От два дни ме боли глава. Има ли нещо, което съм сгрешила? И отговора, само да кажем, преди да чуем вашия. В последните два дни има какво ли не, пълнолуние, слънчеви изгаранията. Изгаранията и пълнолунието могат ли да предизвикат това главоболие, за което говори дамата? Или причината е друга? Вижте, не искам да влизам в коментари, защото аз не съм политик и затова не съм политкоректен. Когато мога си обясня едно явление с простотия и глупост, никога не бих търсил други причини за... Нали, това са... Как да кажа? Нека да кажем баста вече на това нещо. Те хора са абсолютно невменяеми. Професор Бакрачева, заслепение ли е? Не четат ли хората какво пише на тези опаковки? Какво ги кара да търсят нещо, което е извън рамката на нормалното и на общо приетото? Аз би ги обобщила накратко, както непроверената информация, това, което популярно определяме като фалшиви новини, конспиративните теории. Това е липсата на доверие и липсата на сигурност, когато има неконсистентна информация и надали има някой по света, който да не споделя поне една конспиративна теория. От тук нататък обаче идва опасната страна, дали и в каква степен проверяваме. Едно е да поддържаме теорията, че фармацевтичните компании, примерно, печелят пари или че земята е плоска, и съвсем друго е, когато се стига до такива екстремни поведения. И рационалното мислене, критичното мислене е именно тази опасност. Не филтрирането на информация, когато човек направи избор, той вече го поддържа. И когато е нефилтрирана информацията, т.е. не е проявено критично мислене. Напротив, още повече се търси едностранчива и само информация, която е в подкрепа на това. И всеки знае колко е трудно да оборим някой, който вече е заел такава позиция. Професор Момаков, от разследването на Стоян стана ясно, че продукта се приема и от деца. Колко рисковано е това за тях? Отново казвам, този тип продукти не са направени с тази цел. Значи, човека влиза в съприкосновение, има експозиция най-вече през хлорираната вода. В тези дози може имаме да се стигне данни... до фатален изход? Откровено ви питам. Фатален изход. Проблема при една продължителна експозиция, първо този тип, това са силни окислители, значи хлорният диоксид, за да стане на хлориден анион, ще глътне 5 електрона, т.е. това е един окислител с голям капацитет. Първо той
преминайки през гастроинтестиналния тракт, има потенциала да го дразни. Колкото по-дълго време правим това нещо, толкова по-изразен ще бъде този ефект. Детският организъм е така с по-малък капацитет да се пази от някои токсини. Животинските експерименти показват някои негативни ефекти. А другия проблем е, че, так казвам, получават се хлоратен и хлоритен аниони, които са халоген съдържащи, едновалентни аниони, които могат да излъжат щитовидната жлеза, че са йодиден анион. Те просто интерферират в... Ами могат да нарушат това? Функцията на щитовидната жлеза. През деня. Не, ние се връщаме към темата, която също предизвика напрежение в социални мрежи и въобще в медийното пространство, след като вчера Стоян Георгиев направи разследване за хората, които консумират, пият хлорен диоксид, вярвайки, че това допринася за тяхното здраве. Професор Бакрачев, искам да ви попитам, това, че функционират в затворени социални групи, помага ли по някакъв начин на хората, които се чувстват сами? Това бягство ли е от самотата, чувството, че си в дадена общност? Пък било и тя такава. Най-вече е потвърждаване на избора, тъй като това е ядрото, ако разглеждаме нещата от социална гледна точка и искаме да опитваме се да повлияем в правилна или в посока най-вече на критично мислене. Именно тези затворени групи са най-трудно може да бъде достигнато до тях, така че превенцията е по-скоро в широкия спектър. Професор Момеков, за да затворим тази тема, попадали ли сте на други сходни примери за използването на алтернативни средства и методи, като примерно ето този тук дезинфектант, който лекува всичко? Индийската медицинска асоциация напомни на индусите, че уборската тор, това, което кравите, свещените им животни продуцират, не лекува болести, но може да причини такива. Защото там си правеха спа процедури с този продукт, за да се предпазят от COVID. Разбирате ли, тези две години наистина видяхме и чухме такива неща, аз вече не се очудвам на нищо. А откъде идва недоверието, ако трябва с няколко думи да кажете? Защо хората не избират традиционното и това, което, айде, все пак приоритетен процент от населението прави? Трудно ми е да дам такова обобщение. Контрол трябва ли обаче по-ефективен? Има ли кой да контролира онлайн пространството? Трябва да има брутален контрол, защото ми прави впечатление, че когато в англоязични сайтове и в социалните мрежи се вихрат подобни неща, чат-пат спират такива профили или излиза някаква информация. У нас като че ли тези неща се неглижират. Не стара дума и за това, че този тип продукти, понеже ставаш там за окислителна терапия и понеже гурото използва термина вакцинирвам, значи трябва да си преценяме дали ще се вакцинираме или ще се хлорираме. Хемоглобина стана метхемоглобин, който намалява капацитета пренес кислород, т.е. тези хора могат да очакваме и в дългосрочен план исхемия, недостатъчно доставяне на кислород до тъкани органи. Как да кажа, има едно готварско предаване, в което една дама готви индийска кухня, след това прави аюрведически маски и казва, нашата кожа е пълна с усти. И нека неща, които не си слагате в устата, не си ги слагайте на кожата. Аз бих казал, това нещо, което пише, че е за дезинфекция на повърхности, т.е. нещо, което не бива да слагаме дори върху кожата, не си го слагайте в устата. Много ясно послание от вас чухме. Надяваме се то да е разпознато и от хората, които са се подлъгали да използват това нещо. А вие останете с тази сутрин и продължаваме с още теми след кратко прекъсване.